5 минути преди да дадем старта, там където пресечете ЖП линията, така че ще имаме достатъчно място. Място, на което пресечете ЖП линията отстои някъде около 10 минути от старта, около малко повече от 5 км. След като отбият автомобила на МВР и автомобила на Red Bull, те ще отбият на кръстовището в посока Раванаси, където почва едно пътя на среща ви прави остро изкачване. На главния път за Раванаси, патрулката и автомобил на Red Bull ще отпият в дясно, а вие трябва да тръгнете наляво на това кръстовище, което е непосредствено след каменния мост. Надявам се състезателите, които са по-напред в колоната, да могат да знаят пътя, да завият теста. Поразгледам